За групен инвеститор от така наречения клас Б в Велико Търново се приема предприемач, който е готов да вложи поне 80 милиона лева в града. За съжаление, дори в пъти по-малки инвестиции са мираж за местната администрация. По на тая наредба, която ние приехме за надеждата да дойдат инвеститори клас Б, не се е случило нищо такова. Поне последните 3 години, аз мисля, че приехме края на миналия мандат. Няма постъпило нито едно предложение, нито едно искане, така че няма движение по тази наредба от момента на приемането ни до момента. Затова от БСП пожелаха темата да бъде обсъдена при следващото заседание на местния парламент, но управляващите отхвърлиха предложението. Дали са правени тези процедури, дали инвеститорите знаят какви условия има тук, в община Велико Търново, т.е. да им се предостави информация или просто наредбата не се изпълнява. Затова поискахме да се даде една информация. Това, че не са постъпвали предложения, е ясно, ама дали общината се е свършила работа, от отговора на госпожа Данева не стана ясно. Жителите не вярват, че при сегашната ситуация в града е възможно инвеститор да прояви интерес към старата столица. Ами и държавата да оправят нещо, да оправят парите, да оправят заплатите, малките деца, семейните не им стигат, хората гладуват. Държавата куца, да. Управниците не са такви. Явно причината е някъде в хората, които управляват града. Така е според мен. Предполагам, защото държавата много добре се грижи за Велико Търново и няма нужда от чуждестранни инвестиции заради това. Наскоро в общината затвори врати и един от най-големите машиностроителни заводи в страната – Червена звезда. Преди 1989 година предприятието е давало работа на над 1500 души, а годишната му печалба е възлизала на близо 150 милиона лева.